Това, че оре слиза на корен. Дръж кормилото да не завърти на обратно, че ще щупи ръцете. Айде. Той ако не оре, аз ще се кача оттам. Да, знам. Абе, човек, като ми опира колата долу. Айде, бе. Изправи! Мислите, че ме интересува. Изправи! Там как завърта веднъж и е теншо. Той сега ги посвалита, мой да... Пешка, ще можеш и нагоре. Аз те усещам. Мой да може сега. Аз те усещам. Виж тук. Той го такова, сега може вече, защото той го чупи. А ти си по-висок, Боби, от него. Служи си колана. А? Да, е оттам, виж, е оттам. Оттам няма да мога. Служи си колана. Да не се преобърнеш. Колана няма. Не бе, не я пускай. Даже на втора включи, ако да включва втория, включи нея. Ако има втора, включи нея. Няма на първо ще излезе. Не можеш. Долу.